искат да си купуват А8-ци, Е-класи, Пасати. А помните ли едно време имаше едни гадни Алфа 164 и Фиат Крома, дето винаги като ги видиш или някой ги дърпа, или някой ги бута, или всичко пуши в дим и не върви. Обаче беха, дет се вика, луксозни италиански лимузини от Джуджоро. Едне ще ви изненадам и ще ви покажа един семейен автомобил, абсолютно семейен автомобил, който всъщност се оказва, че още не е толкова лош, колкото хората си мислят, защото не го познават. България, като не познаваш, некои от лошите. А той всъщност ние не го познаваме, ама май от добрите. Днеска ще ви представя Fiat Croma втора генерация на Джуджоро, модел 194. Fiat Croma втора генерация се прави от 2005 до 2011 година. Всъщност си абсолютно оригинална, защото е италианска кола с дизайн на Джуджоро, в същото време си се произвежда наистина в Италия. Обаче е смеска между GM, Opel Signum, Opel Vectra Combi, Saab 9.3, японски автоматик. Заимствани са доста нещата и е направен един интересен микс, който е супер странен и особен, защото е нито риба, нито рак. Абе, ти си по-висок от повечето булки, бе. Голем шък. Хем е комби, хем е хеджбек, хем е по-голям от нормално комби, хем е по-малък от голям ван. Тъй като е дизайн на Джуджоро, няма как да объркате. Една форма има само, супер различна. Това е първия модел, 2007 година, излиза фейслифта, който обаче го променя да прилича много на Браво. Фарове, предна броня, предна решетка и задна броня. Но най-интересното е, че пак на мен тази муцуна ми харесва повече. По-чаровна ми е. Имаме си големи фарове с лупи. Разбира се, пластмасови пожълтяват. Трябва леко да ги тръкнем, да ги полираме, едно фолице да им сложиме. Разбира се, имаме си огромна емблема Fiat. Не забравяйте, че майката на всички италиански е Fiat. Даже и при Ферарита пише Fiat. Фиатчето се хвали с добри спирачки и спира доста добре. Ако сложите 16-ки, ще ви вози комфортно. Ако сложите 18-ки, ще ви е по-красива, по-стабилна, но ще ви вози малко по-твърдо. Проблеми с рейката понякога създават. На крайниците на рейката чупи пружини. Нормални неща, но не са скъпи. Едни амортисьори горе-долу 150 лева. Отваряме капака и тук много ще ви разказвам. Имаме 4 варианта на двигатели, 2 бензинови и 2 дизелови. Знам ги наизуст даже, няма да гледам и от пиштола. Двата бензинови мотора са на GM, Opelови, 1.8 и 2.2. Знаеме, че и двата не са много окей, 2.2 е малко проблемен, стават на газ. Обаче 2.2-ката един тега, харчи не върви, харчи масло не върви, харчи бензин не върви, газ харчи не върви. 1.8 е по-добрия вариант, но в крайна сметка автомобил е тежък. Затова абсолютно 99% хората са ориентирали към дизелче. В крайна сметка, като ти е семейно, повикаш. Искам дизелче за семейството. 1.9, 8 клапана, 1.9, 16 клапана, съответно 120 и 150 коня и големия батко 2.4, 20 клапана. 200 коня. Какво трябва да знаем за дизела? Най-здравия мотор, 120 коневи, 8 клапановия, почти никакви проблеми, но не му достига силица, тегаво му е и не върви. 1.9-150 е една желаната версия, върви много приятно. Там трябва да знаем обаче, както и при 2.4-ката. Вихрови клапи създават проблеми, обикновено се отстраняват, защото щупели се, моторчето отива в кофта. Задължително компресийка, момпресийка, течове, дюзи трябва да внимаваме и затова при дизелите задължително ХДО и за дюзите, и за мотора, защото трябва да го пазим. 2.4-ката има понякога фабрично дефектче, цепи главата, затова много трябва да внимавате с охладителните системи. Когато купувате такава кола,
майстора ви да разбира и добре да я провери всичко да работи. Имат проблеми с охладителя на егера, оттам почва да тече антифриз и колата прегрява. И айде главичката, чао! Мануло ми е мерак, като съм отворил, искам да те чуя, бе. Всичките толкова да те фала. Мърка, мърка! Обикновено най-желание е 1,9-ката 150 кони, 16 клапановия, защото му правиш едно ремапче, става и той към 200 коня малко пот и върви много добре и е доста икономичен. Готино мъркаш! Три варианта на оборудване има. Днес нашата мостра е най-високия клас, което ни харесва. Масивна кожа, изкуствена, но здрава. Памет на седалките, електрически седалки, имаме подгрев. Много удобна позицията на сядане, защото седиш малко на високо. Уникален стъклен таван, което е яка екстра, двоен, отваря се. Навигацийка при някои модели, която работи и за България, има диск. Климатрониче, волана абсолютно регулируем по дължина и по височина, което е яко. Малко седи нагоре да ви кажа. Обдухване яко навсякъде. Имаме автопилот дори, имаме мултиволани. Луксозно изглежда. Ако трябва да го сравним в нейния клас, примерно с Зафирата, ми честно да ви кажа, цена-качество определено това. Позицията на този отзад дори е малко по-висока и е адски комфортна, наистина. Седалката беше дръпната яко назад, където седи бричката. Вижте колко много място има. Детето отзад, като заспи така, трябва да му пусне щората, защото ще му стане зле. Обаче имаме и странични щорички, защото епизода е насочен към семейните, нали? Ти тинейджера няма да си я купиш, за какво ти е то? Сещи се, че може да си вземеш 4-5 приятелки и да си идете некъде. Уния другите газетата с двуместните хондички, те колко могат да качат? Неговия най-добър приятел. Ти качи жените и ходите натам да си вършите работа, ще отвориш таванчето. Шайде. Подлакътниче, удобно е. Къп ходърче, много странно измислено, но работи. Сигурно не се и чупи. Без проблем, отзад могат да седат трима големи. Наистина могат да се съберат и задължително, като сме семейни, по-добре кожен салон. Вафли, кифли, тук ще се мажат. Е така, тук всичко, солети, кучето, косми. Кожата е доста масивна и здрава. Като я пипнете, ви е ясно, че е дебела и че е направена точно за семейно. Ето, има място, даже сме с детето тук. Даже, ама вида, даже може. Мога да съм детето, даже ето. Мамо, купи ми шоколад, мамо, купи ми сладолет, мамо, купи ми жвачка, мамо, купи ми све, искам да ми купиш всичко. Значи в сточето, като седна, даже се събирам. Най-накрая един семейен автомобил, място да има отзад. Кое е важно за семейството или за хитрия тинейджър? Колко ще ни е голям багажник. Задницата на ние риба, ние ракет, риба било тук. Странна, различна, интересна, елегантна е. При фейслифта имаме различна броня, огромна задна чистачка, все едно отпред. Багажника с електрическо отваряне, отваря се доста добре. Шторичка, която трябва да внимавате, защото драска, малко тъпо са го измислили. Това да се парзаля, драска по корите. И най-интересното е, че багажника наистина е огромен. Вадиш раницата и натискаш е тук. Правиш е така. Оп! Много интересно съоръжение да си криеш някакви неща отдолу. И всъщност почват сега различните
айсектирам. Това къде се закача? Закачваме ето тук. И може да си редиме някакви неща, а има още и мазе. Ето го мазето. Резервна гума, за тия дете мога да карат на бензин. Има място и за газова бутилка. Мазе, първи етаж, втори етаж. Много интересно става. И ако искаме обаче, оп, и отива отдолу. Върти тук колела, багаж, инструмент на детето, колелото, пояса и всички подобни неща. Е, как бе, и за това умният тинейджър и той мога да си нареди на приятелките, куфарите, всичките. А тая е при мен, ето винаги съм го мразил, бе. Е, така се... Нямам търпение да видя оригиналната италианска кола, смеска с немската платформа и Саба. Взимаме ключа, само вижте къде палим. Като на Саб. Пали много яко. Фиат. 8,7 среден разход. Ти да видиш, телефон има. Добре, бе, хубаво се мърда волана. Е, що не го наприхте слезно още малко надолу? Малко почваме да го караме като бус още от самото начало. Нали караме кола? Три вида скоростни кутии. 5 степена механична, 6 степена механична и 6 степенен автомат. Японски син. Много е важно какво ще правим с скоростната кутия. Ако вземем механични, си мислиме, че е здрава. Да, здрава и безпроблемна. Но проблема идва при смяна на съединител. Ако караме градско и трябва да смениме съединител с деферен махови, кутиваме около 2000 лева. Ами той толкова е ремонта и на един автомат. Затова май, ако искаме да ни е спокойно, плавно и семейно, аз лично бих предпочел автомата категорично. Един от най-желаните модели всъщност е 1.9, 16 клапана, 150 коня дизел, с лек ремап. Лек ремап, казвам, истински ремап, не да пуши като луда, защото си мислите, че сте състезател, препоръчвам го. Защото колата става много добра, много плавна за каране и доста икономична. Тук не търсиме гига скорост, колата без проблеми може да върви с 200 в Германия на магистралата, но тук вече с многото камери имаме ограничение на 140 км в час. Караме 140 км в час и ни дава 6,5-7 разход, няма какво да желаем повече. Бомбон! На магистралата сме с 130 км в час, 6-та скорост на автоматика, 140 км в час, 2000 оборота. Само волана малко да го бяхте направили по-надолу, бе. Кефи ме, колата върви наистина много мазно. Някак си педала на гъста, така е направен, не на гъста, на нафтата, че като го натискаш е плавен, меко се кара. Готино е, кефи. Фалто БГ-то като ти започнат от 3000 лева, за 4-5 хиляди лева наистина можеш да купиш хубав екземпляр. Най-интересно е, че тавана е 10. За 10 бона не знам каква ще е, летяща чиния. Тази кола италианска, и ако обслужвате на време и както е редно, когато я вземете първоначално да обслужите, да я купите за около 5000 лева и да си отделите още едни 3 за регистрация, каско, за страховки, гуми, сервизиране, обслужване на автоматика, обслужване на двигателя, да се вият виховите клапи, всичко да се оправи. След това без проблеми 60-70 хиляди километра може да карате без да ви създава проблеми. Стига добре да сте си я подбрали в крайна сметка. Едно, две! А, обърках се, грешка. Ако ви трябва семейен автомобил, голям, комфортен и ефтин, без проблеми наистина може да си купите Fiat Croma. Това не е онази Fiat Croma, която сме свикнали да виждаме как я дърпат и не могат да я запалят. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни YouTube, brichka.com и Instagram, новия ни сайт brichka.com, brichka.com и AutoBG. Кефи ме наистина семейния автомобил. Яко ме кефи. Аз забележки нямам, освен скапания волан. Отивам на бала. Едно, две, три.
Не, не, тая кола не е за баба. Тая кола е за семейството, да си обикаляте, да си пътувате, да си натоварите домочадието или ти, умният тинейджър, да си качиш приятелки и да си ги водиш някъде надълго. Надълго, надълго. Айде! Хора, на мен нещо ми стана, аз не знам, толкова съм объркан вече от тия смески. Италианска кола с немско, с не знам си какво си, примеси некви, аз съм се побъркал. Как може прино тази Fiat Croma да ми харесва, толкова коли сме снимали вече и в крайна сметка това ми харесва повече сигурно от некое Audi. Това да не ме чуе некои, че сигурно ще му шамарат, но наистина колата е як. Кара се готино, седи готино, готино върви и е без пари. Готино върви и е без пари. Тия фиатчетата. Аз като се замисля, тия фиатчетата, всичките фиатчета не са лоши. Пунтото е едно от най-здравите коли. Тия старите пунтовците по 2000 лева, караш не може да счупи нищо. По 2 лева е всичко за ремонт. Но тоя голем семейен автомобил да си го вземеш семейно, да си ти върши работа, кефи, бе. И най-интересно, толкова много екстри на такава цена в немска кола, абсурд! Вато и да е кола, стъклени тавани, климатроници, навигации, телефони, аербеци, сигурност, ЕС-5-та, ЕС-ери, трачен контроли. Прибирам се да се затворя нещо, да си скъпа със студена вода, че аз съвсем се повреда с тия коли.